Здравейте, приятели, аз съм Илья Маринов от FlashGate и днес имаме една бърза срещичка за кафе с София и Алексей от марката за бижута drankulka.com. И искам да направим, идеята ми е да направим едно видео с няколко съвета за това как да обслужваме клиентите, тъй като те постоянно продават онлайн, изцяло онлайн почти, така че мисля, че е много интересно. Здравейте! Здрасти, здравейте на всички! Вие правите бижута, ръчно изработени от полускъпоценни камъни. И какво друго? Точно така, и си пишем с клиенти в момента. Добре, идеята ми е да направим като няколко съвета за това как обслужвате клиенти и как могат другите хора, които сега започват онлайн бизнес, да се справят по-добре с обслужването на клиенти. Така че кой иска да бъде пръв с първия съвет, който му хрумва, между другото това въобще не е подготвено, така че наистина ще импровизираме. Ами, моят съвет е първо да имате много голямо търпение, защото клиента е навсякъде, по всяко време, когато продавате онлайн, няма почивен ден, няма събота, няма неделя, няма Коледа, няма сутрин, няма вечер. Случвало се да ни звънят клиенти в 11:30 вечерта и да питат дали работим в момента. Може би търсят в Google и ни намират, че работим 24 часа, затова звънят посред нощ и искат подарък. А вие вдигате ли им? Ами да. Тя си гледа телефона, защото наистина в момента пише с някого. Да. Няма как. Да, вдигаме. По принцип винаги, когато звъни на познат телефон номер, така или иначе отговаряме на съобщение, защото знаем, че е възможно някой да иска да се свържа с нас. Аз откровено да си призная, в началото не съм предполагала, че някой в такива часове би могъл да се сети да звъни, но няма значение. Тук сме на разположение сме. Дори в момента ние тук сега се шегуваме, че си държа телефона и си пиша, но една клиентка иска просто съдействие в момента. Има нужда от съвет за избор на гривна за малко дете, което е нормално, защото не всеки ден човек дарява такива неща на деца. И аз съм тук, за да й помогна. Съвет номер 2. Съвет номер 2 е обвързан с съвет номер 1. Освен, че да сте винаги на разположение, е хубаво да реагирате мигновено. Какво значи мигновено? Значи веднага. В момента, в който се получи съобщението, веднага се отговаря. Това само може да спечели клиент, тъй като той вижда, че... Само се представете, пишете на някой, този продукт, какви характеристики има, понеже липсват на сайта ви. И докато напишете въпроса, вече се вижда отдолу как той пише. И нали, може би очаквате сега тук някакво автоматично съобщение, ще дойде от някакъв бот, чат-бот, но всъщност получавате абсолютно адекватно съобщение на вашия въпрос. Това не е ли супер обслужване? Веднага има някой на среща. И много пъти съм забелязал, като говоря с колеги, които срещат затруднения в комуникацията с клиенти и се оплакват, че нали, клиентът бил прекалено претенциозен и така нататък. И това си е клиентът. Един е такъв, друг не е. Обаче прави огромна разлика скоростта на отговаряне. Защото много, примерно нашите продукти са такива, които повече от 80% се купуват импулсивно. Клиента предимно жена е при нас. Тя вижда бижуто и си казва: точно днеска гледах примерно на рокля с такъв цвят, може би тази гривна ще пасне много добре. И тя влиза и пише или дали е налична, или някакъв въпрос. Имаме точно няколко секунди да я грабнем и да я направим истински клиент, а не просто човек, с който си пишем. И ако се забавим с отговора, тя вече може да е решила, че ни трябва тази гривна, че точно този нюанс не съвпада с роклята и я губим. А когато мигновено я сграбчем в чат и окажем съдействие, вероятността тя да поръча скача много. Така че скорост на отговаряне веднага. Аз от своя страна като клиент съм изпадала в ситуация, в която
съм била в страната на този, който пита, иска някаква информация от някаква страница във Facebook, Instagram, няма значение. Получавала съм отговор на следващия ден, на последващия. Аз съм започнала съобщението, например, с здравейте, искам да попитам за еди какво си, приятен ден, при което получавам отговор след два дни, който е две думи с едносрични думи. Да, не, това е. В смисъл, няма го поздрава, няма го отношението, няма го чисто човешкото изразяване, така да го нарека, не знам дори как да го кажа. Така че това е нещо, което мен самата ме отказвало да пазарувам от дадена страница или сайт. Всъщност сайт не е по-скоро страница. Отказвало ме, защото аз не съм получавала адекватен отговор на среща. И съответно, както каза той, те ме губят по този начин. Да, това си беше реклама. Направо друг съвет е, нали, няма да отговаряте с да и не. И винаги един поздрав като добър ден, като... ще го кажа така, толкова пъти съм писал добър ден, че на мен ми омръзва да пиша добър ден и съм ги въртял с привет, здравейте, или пък зависимост от деня днес, ако е велик ден, нали, някакъв поздрав за празника. Винаги трябва да има добър ден, същина, довиждане, приятно ли беше и така нататък. Не е хубаво да се подценява това. Да, някой ще каже, мен не ми са фамилиарни, че онлайн с някой, който не виждам в семията, нали? Да, но такива клиенти, които не искат да казват добър ден и довиждане, са изключително малко, пренебрежимо е. По-хубаво си направете един шаблон, нали, не просто морален шаблон, не знам точно как да се изразя, че трябва да има добър ден, трябва да има справяне с проблема и да има пожелания за приятен ден или нещо. Край на разговора. Просто това са нормални човешки взаимоотношения. Трябва да е така. Това, че сме зад компютрите, не прави по абсолютно никакъв начин по-различно преживяването от това на каса. Трябва да е абсолютно едно и също. Когато не знаят какво искат точно, т.е. не какво искат, а не знаят точно какво търсят, но е много тънък момента, в който трябва да им покажеш те какво харесват. Защото сега истината е, че ние специално в нашия сайт имаме сигурно над 100 модела различни бижута. И човек, когато иска да си купи нещо или да подари нещо, изпада в една ситуация, в която всичко му харесва. Или не знае точно кое иска, кое ще му пасне най-добре. И е много важно да обясниш на клиента какво е актуално в момента, какви цветове си носят. Да го попиташ той какви дрехи носи, например, и съответно какво бижу би му паснало най-добре. Същото важи и когато търсят подаръци, защото той е горе-долу е сходно. С разликата, че там човека не знаеш на кого ще го подаряваш точно какво би му харесало, затова е още малко по-деликатно. Но много е важен момент да научиш хората какво искат да си купят. Аз така съм си го нарекла, колкото и налепо да звучи, но аз така си го наричам. Просто да ги научиш какво би им харесало най-много от това, което ти предлагаш. Имахме проблем в началото с София, тъй като ние двамата отговаряме на чатове за страницата, за Instagram, за сайта. Имахме проблем в началото, тя имаше проблем. Когато някой влезе на страницата и каже, примерно казва, като тази гривна вашата, обаче искам да е с някакъв детайл по-различен. И сега, нека предположим, че гривната е бяла с сини камъни и клиента казва, искам на място на сини червени обаче. И София знае, че ние нямаме червени камъни. Примерно, и казва, ами съжаляваме, нали, много така, но не можем да помогнем, защото нямаме. И клиента казва, ми чао. Значи аз това просто не мога да го допусна това нещо. Добре, лошо му става. Лошо ми става, да. Нямаме в речника си думата нямаме го и не можем. Всичко можем и всичко имаме. Клиентката казва, искам на място на сините маниста червени. Така, и сега не е работата да кажем, ами нямаме, а казваме. Момент да проверим какво имаме, малко да спечелим време, да го държиш клиента също време на линия. Виждаш, че нямаш червени, обаче имаш оранжеви, примерно, или пък силно розови, или там другите женски цветове, както ги наричат, корал и така нататък цвят. И казваш на клиента, ето вижте сега, ние имаме цвят корал, оранжево, имаме тъмно розово и мислим,
че добре ще пасне на тази гривна. Все пак, вие с какво искате да съчетаете тия червени камъни точно? И тук аз мога така спокойно да кажа, че клиента, той няма никаква идея с какво иска да ги пасне, той просто е решил да са червени. Обаче вижда цвят бордо, вижда цвят оранж, вижда някакъв друг цвят и си казва, ами то всъщност май е добре да стане така. Такива случаи сме имали, че хората идват и казват, искам като тази гривна, обаче коренно различна. И има точни изисквания. И ние да сме имали такива камъни. Правим я и те казват, ами, не, така не е хубаво, нека да еди как се, еди що се, и нали, ние им съдействаме и в крайна сметка те си избират гривна абсолютно нищо общо с тази, която ни показват и абсолютно нищо общо с това, което първоначално искаха. Естествено, има такива, които влизат, това са ни любимите. Да, да, да. Идват и казват, от тази гривна тези неща и от тази гривна тези неща, това искам. И понеже ние сме свикнали сега да следва много дълъг разговор, нали, да се разберем какво що, и сме подготвени за сценария, обаче всичко приключва до тук. И клиента след като казва от тази гривна тези, от тази гривна онези, следващото му съобщение, моля изпратете нещата на този адрес, на това име. И ние тогава винаги го отчитаме това, защото това са за каквото и да се говорим, най-хубавите поръчки, които стават за една минута. Да, така е. Защото, нали, времето е пари. И колкото по-бързо се поръча, толкова по-добре за нас. Но сме имали клиенти, само последно вече стана дълго, имали сме клиенти, които, колко дни ще кажеш, че са поръчвали? За мен се върти 3-4 дни. 4, да, 4. 4 да, дни на гласане 4. На гривна. Аз ще си призная, че мен това ме изнервя страшно много на четвъртия ден. Защото, нали, сега, но това няма как да го кажеш на клиента. Не можеш да си го започнал с приветливото добър ден, ма как да помогнем на втория ден вече си. Добре, тия неща окей ли са според вас? Сега вече тази конфигурация на гривната харесва ли ви? И тя казва, ами всъщност не, дайте да се върнем на шестата конфигурация, която направихме. И ти вече направо, нали, има моменти, хора сме всичките, изгаряш вече, искаш да приключиш това, обаче не можеш да смениш тона на разговор с това, което си почнал, защото клиента е останал при тебе заради това отношение и ти на третия ден вече, ако му кажеш това е, нямаме друго, нали, остава най-накрая много горчиво усещане в него, едно, че няма да купи, второ, никога повече няма да се върне и трето, един лош отзив е по-силен от 10 добри. Според мен няма универсална рецепта, така или иначе. Ние сега тук почнахме да си говорим за някакви съвети и някакви конкретни насоки, но няма универсална рецепта. Това, което учи най-много, е опита. На първо място е опита и практиката, защото нали, всички знаем, че в дебелите книги пише това, това и това, но в крайна сметка, когато човек по някакъв начин се сблъска с реалността и с действителните клиенти пред себе си, това е което най-много може да ти даде някакъв ориентир как да процедираш за напред. С опита ти вече като продаваш нишов продукт или пък продаваш всичко, ти рано или късно ще почнеш да разпознаваш по едно здравей, ще разпознаваш клиента от среща на чат, от кой тип е. Водим си статистика, примерно кой е познал този клиент, точно как ще реагира, какво ще купи, как ще го купи. Нали, правим се шеги между нас, но това е само на база опит. И на тази база опит вече, като, примерно, ти продаваш акумулатори онлайн, като започне човека да ти пише, вече като си изкарал 500 чата, примерно, ти си толкова подготвен. Нищо не мога да те изненада и знаеш как ще протече разговора и може би какво би искал този клиент и там вече може да кажеш, че може да дадеш съвет. Но както тя каза, няма универсален съвет. Не, и мен, аз съм си мислил, понеже с теб, Юли, сме си говорили за курсове за едно и друго, но много е трудно да кажеш, че ще направиш курс, който да обучи бъдещи продавачи на customer service, тъй като това е... То е до голяма степен, според мен, от менталитета на човек. Не е като математиката, това е така и точка по въпроса. Няма константа тук. Константата може би е търпението и това да си позитивен и отзивчив в чатове, разговори и телефонни
Тоест срещи, телефонни разговори и чатове. Като цяло, нали, тук ние малко представихме нещата, така че едва ли не спим нощно време и денонощно говорим с клиенти, които не знаят какво искат. Не така, цялото това нещо си заслужава. Аз така с ръка на сърцето мога да кажа, че най-готините моменти са тогава, когато клиентът ти изпрати обратно съобщение, след като си е получил продукта, който е поръчал. И ти благодари, виждаш искреното му щастие от това, че е намерил това, което той търси, успява да зарадва някой за празник или дори само себе си, без значение. Най-готиното е, когато ни изпращат снимки от различни събития, на които са били с наши бижута, тогава, когато са си ги подарили. Много е комплексно цялото това нещо, но определено мога да обобщя, че си заслужава и отзивите са тези, които го доказват. Ние често споделяме в страницата, просто правя един скриншот от чата, в който съм си писала с някой. Винаги ги питайте, може ли да го правите, защото все ще се намери някаква директива или точка, по която може... не да ви осъдят, лични данни и глупости, да. Ние правим така, клиента ни изпраща снимка и благодарствени слова и веднага питаме, много ни харесва, нали, радваме се, че така се е получило, така, можем ли да използваме скриншот това, което казахте, за рекламна цел? Има клиенти, които казват, да, скрийте ми името, да, махнете ми снимката или пък по-често казват, няма никакъв проблем, слагайте. Нали, ние, понеже често се случва клиенти да поръчват бижута за бебета, всеки знае колко е деликатна темата с снимки на бебета, нали, дали ще сложиш... Да. Така. Питайте ги, дали може и използвайте тези неща, защото хората се доверяват на хора, те не се доверяват на Facebook страница, те не се доверяват на банков акаунт, те се доверяват на хора. Това е. Добро ли е кафе? Не са ни платили да го правим, но не ние... Не е спонсорирано. Когато искаме да пием специално кафе, идваме в... Аз му казвам бедрума, това кофе рум.